Здравейте, приятели! Идва пролет. Всеки иска да изглежда добре. Да изглежда добре не с много усилия, не с синтетика, не с химия, не с анаболи, а възможно най-естествено. Така, безспорно през последните две години, може би в по-развитите части на света и три, най-актуалната тема, свързана с добрата форма, това са пробиотиците и най-вече един от тях, Lactobacillus gasseri, от който имам капсули. Така, реших да изследвам може ли с този пробиотик да бъде заквасено кисело мляко. Става въпрос за соево кисело мляко. Защо соево кисело мляко и фитнес е добра форма? Защото за разлика от другите млека, животинските, които имат 6-7% захари, при соевото мляко, при процеса на ферментация, захарите падат до 1,5 до 2% захари. Това е възможно най-диетичната и високопротеинова храна. Соята. Става въпрос, разбира се, за биоса, за липса на ГМО, идващо от държави, където по принцип се отглежда тази соя и където е криминално деяние да бъде отглеждане генномодифицирани храни. Много е важен избора на соята. Тя трябва да бъде млечна, white или clear hilum. Но да се върна на Lactobacillus gasseri. Защо този лактобацил е толкова важен за ферментацията? Защото той има така твърди се, че съдържа хормон лептин, но който осигурява как да го кажа, това нарича се хормон на засищането и поради тази причина Lactobacillus gasseri се свързва с като фитнес пробиотик. Аз съм на по-различно мнение, че няма как този хормон да се съдържа в тези капсули. По-скоро този пробиотик подпомага синтеза на хормона лептин, за който говорим, и по такъв начин този лактобацил, бидейки наличен в нашето тяло, синтезира този хормон на засищането и човек не се отдава на неописуем глад. Така, има и много други ползи, описани с Lactobacillus gasseri, които подпомагат метаболизма, изгарянето на мазнини и така нататък. Взимайки го в тази форма, всъщност това е лабораторна форма, не са таблетки, там фитнес и за гълтане, а концентрирана форма. Взимайки го в вид на таблетки, човек няма как да усети неговите ползи, защото той веднага ще бъде нападнат, разграден, унищожен в нашите стомашни сокове. Освен това, той няма да бъде събуден, няма да бъде активиран и това е все едно, ви да вас събудят от леглото и да ви изкарат на боксов рунд и веднага ще бъдете нокаутиран. Човек трябва да се събуди по същия начин. Този пробиотик се събужда в процеса на ферментация 8 часа мляко. Преди това има електромагнитна бракалка, за да се множат многократно концентрацията на бактерии, които има тук. И по такъв начин се получава нещо много концентрирано, с много живи бактерии. Активирани, казах ви, неактивирани са тук. Пиете си ги, гълтате си ги, те си продължават да бъдат неактивирани, така че това е една голяма лъжа. Сега, дали тези бактерии са активни, може да се проличи по начина, по който заквасва млякото. Много хора говорят. Аз реших да действам и да проверя дали може да закваси кисело мляко. Това е доста прясно кисело мляко, твърдичко е. По-късно ще го изследвам. Преди няколко часа го свалих от инкубатора и все още е леко желирано, но мисля, че има голям потенциал до 1-2 дена да стегне в една много гъста коагулирала структура. Така, като аромат е малко между хляб и по-скоро на хляб мирише. Така, интересно е това. Не бих казал, че аромата е противен. С някои бифидо бактерии съм пробвал да се получават доста гадни млека, но тук случай не е такъв. Приготвях за всеки случай още едно мляко, тъй като обичам не само да има лабораторни щамови, но и диви. Тук имам ферментация с
освен лактобацилус гасери, за който говорихме, има и една пробиотична ювка от въстъчна пулпа, в която има диоферментация. Диоферментация от ръжен реджовелак. Та, с тази ювка винаги се подпомагам, когато искам да има диоферментация, едно такова мляко. Така че подпомагам лактобацилус гасери с възможно най-широк набор от диви бактерии, защото само дивите бактерии могат да ни дадат пълната полза, пълната връзка с нашия глобален микробиом, регионален микробиом. Тази въстъчна ювка е заквасена с регионални структури, в случай с българска ръж. Добавени са някои билки, като лактосушена коприва и някои други, но това не е темата. Сега, ето как изглежда едно такова мляко, много гъсто, красиво. Аромата е много подобен, но има и други нотки, по-киселе. Тук нещата са малко по-изолирани, по-синтетични. Липсват тези кисели нотки на киселото мляко. Казах и малко хлебна структура, като хляб мирише, въпреки че гела, който е от него, също е много подобен на този. Много, много приятен вкус. Да. Не съм сигурен дали от лактобацилус гасери или от пробиотичната ювка, но по-скоро от гасери. Вкуса е малко по-рязък, киселеността мисля, че е по-ниска, отколкото, което е много добре. Разбира се. Така, няма как да пропусна. Всъщност, нека да ви покажа, не знам дали виждате, колко млечна суроватка има. Означава, че ферментацията е просто уникална. Ето, гелът. Перфектен. Тук се заделям. Заделям се суровина, която ще изследвам за за ОРП и за ПХ по-късно, но имайте предвид, че в такава суровина ОРП-то се установява за поне 7-8 часа, ако не и повече, така че в момента стойностите не са обективни. Освен това и температурата трябва да бъде малко по-висока. Така, ще го оставя на страна и по-късно в моите материали, в моите блогове ще ви споделя точно до какви стойности е достигнато. И така, да направя едно обобщение на делата, които са свършени. Взимам добър пробиотик, изолиран лактобацилус гасери, с него заквасвам кисело мляко с хибридна дива ферментация и с изцяло гасери ферментация. Не съм опитвал още това мляко. Не мога да ви кажа за неговия вкус, пазя си го за едно по-специално, по-детайлно изследване с инструментите, които имам, включително и да направя една микроскопска проба, за да видя наличието, как изглежда този гасери всъщност. Ми е много интересно. Така, като това мляко го опитах пред вас, прекрасно е, уникално е. Би го нарекал едно от най-добрите така, решение, ако наистина действа, защото сега предстои един голям експеримент. Ще вземем няколко фитнес-джи, хора, които тренират, които бягат, които искат да свалят тегло, и ще им предоставим за проба това чудесно, уникално кисело мляко. Това от мен, приятели. Надявам се, че съм бил полезен. Друго, не следвайте сляпо рецептите ми, експериментирайте, има и други интересни бактерии, има и други интересни млека, това може да го приложите и в стандартно мляко, включително безмаслено, и в въстъчено, може да отиде и в боза, защото формата на боза също предразполага развитие на пробиотици, много, много, много са вариантите, но най-важното, което искам да ви кажа, няма как да гълтате таблетки и да очаквате, че тези бактерии ще се събудят вътре във вашето тяло. Тук процесът е много по-дълъг. Предварително събуждане в електромагнитна бракалка, намножаване на определена температура и определени обороти без метал. След това изливане на този заквасочник в топла среда, оставане в инкубатор, и по този начин тези
тези бактерии, този лактобацил се развива. Иначе няма как да се развие веднага в тялото. Това е абсурдно, това очакване. Това от мен на моите класове за ученици на второ или на трето ниво ще покажа, ще демонстрирам, даже заедно ще направим как се прави едно фитнес кисело мляко. Бъдете здрави!